Ленгев до мене. С аз и така. Може да кажа какво си прави клип. Вижте какво си имам. Това е кола маска. Кола маска, да. Виктор ще си прави кола маска. Една е в този крак. Това клипче ще бъде супер кратко, но много полезно. И да, хора, ако се питате какво ще правя аз в моето видео, най-вероятно ще игра Майнкрафт. И по това време ще разговарям с Виктор Ангелов. Най-вероятно ще ми бъде интересно да му гледам клипа, да се изправи кола маска. Вече залепих, нали знаеш, че няма как да се махне по друг начин, освен да ме заболи. А? Вече я сложих и няма как да я махна вече. 1, 2, 3. Дай тук, че съм по-късна. Ай, хвали! И сега има още едно, което е за мустаци. Да, хора, това ще от моя клип. Съжалявам много, кръченце. Чао!